вашите борби. Всяка борба, в която влизате. Всеки враг, срещу който се изправите, може да направи едно от тези две неща. Това, пред което се изправяте, може или да ви победи, или да ви направи по-силни. И за едно Божие дете това означава, че когато сте изправени пред трудност, тази трудност може да ви докара до отчаяние или ще бъде като трамплин за вас, за да достигнете ново ниво. Когато се изправите срещу враг, той може или да ви унищожи и обесърчи, или може да бъде вашата опора за по-големи неща. Но нещото, което трябва да запомните, е, че само вие може да решите какво искате да се случи. Бог ни е дал много, много обещания в Библията, за които можем да се държим и да сме сигурни, че не сме победени. Прекрасното нещо, което се случва, докато вие срещате трудност след трудност, е, че когато спечелите победа над едно изпитание, докато преодолявате това препятствие, тази трудност, ще започнете да виждате, че се развивате като вярващ. Придобивате нови качества. Вашата вяра става все по-силна и по-силна. Вашият молитвен живот ще се подобри. Вашето разбиране за Божията работа ще се увеличи. Но всички тези неща могат да се случат само чрез изпитание на нашата вяра. Не всяка буря, не всяка криза, не всяка трудност е лошо за вас. Имам предвид, че някои ситуации, с които се сблъскваме, да, ще бъде трудно, ще бъдат болезнени, но в дългосрочен план тази буря ще бъде за ваше добро. Кризата ще завърши за ваше добро. Тази трудност ще ви направи по-силни. Вижте, някой ще се разболее, но ще се възстанови по такъв начин, че ще разбере, че Божията ръка е върху него. Ще разбере, че чудотворната сила на кръвта на Исус е върху него. Нечии планове ще бъдат провалени, само за да разберат, че Бог има нещо по-добро. Нечии планове могат да не се осъществят, но това може да е Божият начин да каже: имам нещо по-добро за вас. Всяка криза в живота не е лоша за вас. Понякога Бог използва незгоди. Бог ви поставя в трудни ситуации, само за да израснете, за да развиете по-силна вяра, за да узреете. Така че следващият път, когато се появи проблем, следващият път, когато се появи криза, просто спрете за момент и попитайте Бог: Боже, какво искаш да науча от това? Какво желаеш да развиеш в мен? Аз открих, че Исус е този, който винаги беше там, когато имах нужда от Него. Когато бях притиснат от всякъде, когато врагът ме нападаше, когато Той се насочи към семейството ми, финансите ми, здравето ми, свидетелствам, че Бог беше моето спасение. Той беше верен. И може би има хора, които ме слушат в момента, които са в същата ситуация. Но нека да ви кажа, че може да е болезнено в момента, може да е неприятно, но погледнете животът си назад и пребройте колко пъти Бог се е намесвал във вашата ситуация. Помислете колко пъти Бог ви е избавял отново и отново. Помислете къде сте били и къде сте сега. От колко много трудности ви е извеждал. Колко пъти е бил ваш приятел,
когато сте имали нужда от него. Баща, когато сте имали нужда от него. Колко пъти Бог е бил вашият лекар, когато сте имали нужда от него? Или ви е доставил това, от което сте имали нужда? Светии, доверете се на Бога. Бог винаги побеждава. Бог винаги е добър. Бог е винаги верен. И Той със сигурност идва в най-подходящият момент. Бог е верен. Но ние като хора понякога толкова бързо забравяме, когато Бог ни е извеждал от трудна ситуация. Бих казал, че твърде често забравяме. След като сме освободени, след като сме изцелени, след като Бог е направил невъзможното възможно, о, колко бързо ние забравяме! Колко бързо ние забравяме добротата на Господа и започваме да търсим следващото благословение, следващото чудо или следващият пробив. Колко бързо забравяме, че Бог е направил чудо за нас и все още може да го направи и днес. Колко бързо забравяме всички случаи, случаите, срещите, при които нещата се идват на място в точният момент. Това е добротата на Исус Христос. За мен аз мога да кажа, че Бог осигурява всяка моя нужда. Той е Бог, който ме защитава. Той е Богът, който ми е простил, който ми е простил всичко и все още продължава да прощава. Той прощава въпреки грешките, въпреки случаите, когато сме го отблъсквали. Светии, вълнувам се, когато погледа назад и видя ръката на Исус Христос върху живота ми. Той беше Богът, който преместваше планини за мен, когато имах нужда от Него. Той ми даде работа, когато се нуждаех. Той не позволи на тази болест да ме убие. Той заздрави семейството ми, когато се разпадаше. Наистина мога да кажа, че Бог е верен. Така че помислете, помислете внимателно какво Бог е направил. Пребройте благословенията си и не забравяйте всичко, което е направил през целият ви живот. Фактът, че не сте там, където бяхте, е достатъчна причина да го възхвалявате. Погледнете назад и вижте къде сте били и откъде Исус ви е измъкнал. Така че пребройте благословенията, които Бог ви е дал. Заслужено или незаслужено. Колко пъти ви е избавил. Не можете да ми кажете, че не можете да намерите нито една причина, за да му бъдете благодарни. Не можете да ми кажете, че не можете да намерите причина да бъдете благодарни и да признаете, че дори и да не сте получили това, което искате, Бог е добър към вас. Трябва да имате отношение, гледна точка, която казва: въпреки, че не съм там, където искам да бъда, благодаря на Бог, че не съм там, където бях. Това е отношението, което приканва Божието благословение да продължи да изобилства в живота ви. Къщата, в която живеете, може да не е къщата мечта, но имате мир. Всичко ви е подсигурено, защитени сте, когато вечер си легнете да спите. Така че имайте отношение на благодарност. Благославяйте името на Господа още от сутринта. Благославяйте името му и вечерта. Благославяйте името му, когато всичко върви добре. И продължавайте да благославяте името му, дори когато нещата не вървят добре. Както Давид каза: ще благославям Господа по всяко време. И както Йов каза: дори и той да ме убие, аз ще го чакам, но пак ще защитя пътищата си пред него. И Даниил каза: нека името на Бог бъде благословено за винаги и винаги.
ние имаме нужда от същото отношение. Благославяй Господа винаги! Thank you.